Канако! Канако! И съм Боже, не трябваше да минаваме през гората! Хайде, хайде, няма нищо страшно! Защо да минаваме през гората? Нали знаеш какво са казали хората? Какво са казали? Ако искаш да стигнеш на време, не минавай по прекия път. Театрална формация Сенджо я създадохме преди 3 години заедно с Сенджо Такеда. Всъщност тя е наименована по неговото име, защото той е последният наследник на театър Такеда. Японският театър Такеда се различава много от европейския. Според мен основно това, че е много реалистичен и изисква от кукловодите страхотно майсторство за водене прецизно на марионетките. Основно работим с кукли, които са по-малки. Тази е една от гигантските ни марионетки, така ги наричаме, защото е за марионетка е много висока. В конкретния спектакъл Исън Боши имаме много различни техники. Част от тях са изцяло марионетни, като малката кукла на Исън Боши, който всъщност е японски вариант на Малечко Палечко. Такъв тип кукли, както и едно огромно чудовище от вида Они. Канако! Пази се! Се дойде в гората, Ханако. Пусти ме! Каквато си ми височка, точно жена като за мен. Остави я! Остави я и ела да си пиеш с мен! Чуваш ли? Махай се, въшка! Аз съм чудовището, а Они, което се храни и живее и се зарежда със страха на хората. А пък другия ми персонаж е бащата на девойката. Ханако, който се опитва да я научи, да може да се оправи и тя сама в живота, да се справя в училище. Но ето тук също има една от темите в спектакъла за това как се различават хората, поколенията, това, което се изисква и това, което искат и по-младите, какви проблеми имат и заедно с Исън Боши успява да ги преодолеят. Интересно е, че имаме по двама персонажи, които да изиграем в спектакъла. Ето аз играя Ханако. Интересното, че в случая съм в жив план, но освен това играя и с кукла на бабата, която е майка на Исън Боши. И е много интересно, защото така може да имаме възможността да пресъздадем два съвсем различни персонажа в един спектакъл в рамките на много малко време. Ела тук, Ханако! Пусни ме, чудовище такова! Пусни ме! Колко си глупава! Не разбрави, че колкото повече се страхуваш, толкова по-силен ставам, а? Всички знаем историята за Малечко Палечко, но разбира се, в японския вариант е малко по-различен. Много малко момче, което тръгва в големия град да си търси работа. Там се среща с една красива девойка, на която преподава. Среща по пътя една много интересна риба кой, която е характерна също така за японския фолклор. Има много интересни и чудновати герои, които са си характерни за японската митология и за японския фолклор. И според мен би било интересно на зрителите да се запознаят с тях. Сблъсква се със страшното чудовище Они, но в крайна сметка преодолява всичко. И дори на финала има една изненада, да, че зрителите ще видят какво всъщност се случва с него накрая. Сега ще видиш ти. Хайде, хайде! Хайде, изяшме! Смърдливо чудовище! Изяшме! Не, не го изяждай! Изисква доста концентрация и прецизност при работата с такъв тип кукли. Те са много реалистични и всеки един жест и всяко едно движение е много важно и специфично и се вижда от публиката. Така че се изисква доста работа и труд, за да се усъвършенстват техниките, с които Сенджо ни е научил. Да, а пък и ги водим от височина, от повече от 2 метра. Да, от тук скеле. Отгоре на това скеле. Но да, това развива определено много, много качества в нас, като актьори. Спектакълът Исън Боши е подходящ както за деца, така и за възрастни.
ще се радваме да се видим. Мисля, че публиката може да се наслади на един наистина много хубав и прекрасен спектакъл, както на Исан Боши, така и на дъщерята на самурая. Ще ви очакваме. Не сме трябва човека.